Положение на тялото на майката. Когато се приготвяте за кърмене в седнало положение, ходилата ви трябва да са стъпали стабилно на земята, а гъба ви да има опора. Поста трябва да е удобна, така че тялото да е отпуснато и да може дълго време да стои така. Необходимо е да има опора и за ръцете. Когато ще поставяте бебето на гърда, е нужно тялото му да е приблизително на височината на гърдите. Една идея по-ниско. Ако в скута си сложите достатъчно висока възглавница, тогава не се налага да носите жеста му, а само да го придържате и подкрепете позата му.